голямо съжаление, брати и сестри, не се усетихме по-рано да попитаме кой днес има рожден ден, е имал през седмица да го поздравим. За тая цел, аз бих помолил Свети Методиев, ако ни гледа, здравей Свети, напиши в самата, като съобщение в онлайн на групата, кой през седмица има рожден ден, кажи името му, моля да ви казвам колко години, да ни се обидят хората. Просто го поздрави. И всички останали, които гледате, може да запишете нещо, може да му честитим неговия рожден ден. Нека Бог да го благослови другата неделя. Дай може да не сме много така, 3 седмици максимум, след което отново да бъдем заедно. Защото църквата не е проповедта от телевизията, не от GSM, църквата е общението на свят, свещиите. Точно това и говорим. Миналата седмица говорим и за общението. Днес какво нямаме на живо. Така че няма и да говорим за това. Имам друго слово, което Господ е вложил в сърцето ми. Обаче, това, което ние искаме да гради в град Враца, е общението на светиите. И това е толкова важно за нашето бъдеще и бъдеще от църквата Христова в нашата страна. Сега, на мен ми се налага да говоря, гледайки в една точка. Така че не е лесно. Правил съм го преди много години, като ми записали видео, кратки видео проповеди, сме ги излъчили по телевизията в Мездра и в Враца. Обаче сега една цяла проповед, трябва да гледам в една точка, да гледам тук записките си, време се връщам за протокола. Нали? Така че няма да ме никакъв лесно. Обаче, вярно, ще бъде благословение за нас. Бъдете благословени, като бяхме включили се, сега да включим. Надявам се да го чувате. Надявам се да се чуваме. Така че, настанете се удобно и нека да слушаме Божието Слово. Вие виждате колко много страх в страната се покачва. И нищо чудно в идните седмици дни да се окачи да увеличи още повече. Снощ отново беше излъчен по откритъчния щаб на много такова, как да го кажа, трогващо до някъде и леко обвинително обращение от началника на клиничния щаб. Не знам до каква степен е адекватно или не, не мога да прецена, не има работа. Обаче истината е, че трябва да се пазваме. Но всичко това, което пазим, ние знаем, че ако Господ ни опази, направо се грижи, се пазва стражара. Ние знаем тези неща. Ние знаем, че тази битка не е физическа, тя е духовна. И над нас ти Господ. Обаче ние живеем в тези данни. Всичко, което се случва в България, за невярващи ще се случва и на нас. За нас също не може да стъдим на опашката, да чакаме. Също някакви магазини са затворени, вярващи брати сте и техните заведения са затворени, просто защото попадаме под ударите на всички. Ние не може да кажем, ей, ние няма да затваряме, защото, нали, сме вярващи. Много повече ние трябва да бъдем пример във всичко. И то тогава се лечи. Колко сме вярващи и не сме. Обаче ние имаме тази вътрешна надежда в Господа. И ние знаем, че нищо лошо няма да ми се случи. Днес като срещнах се с един брат, той каза, е, само между вярващите виждам, че няма страх. Нищо чудно. Защото съвършената любов изпъжда всеки страх. Сега, основен принцип. Ние знаем, че Бог ни обича, но ние сме възлюбените Господни. И като такива от Него може да дойде само добро и съвършено дело. И Той никога няма да допусне нещо лошо да ни се случи. И даже в дадена ситуация да премине през трудност или изпитание, то пак ще бъде за нашето добро. Той ще допусне само това, което за нашето добро. В даден случай, за някой човек, смъртта може да бъде и най-доброто нещо за него. Но пак от любов, аз съм убеден за моя живот, казвам за себе си. Аз знам, че каквото и да му се случи, то ще бъде само за мое добро, направено, сътворено от моя добър баща за мен. Същото се отнася за теб. Обаче разликата е, дали ще го вярваш. Ако го вярваш, няма какво да се страхуваш.
Защото той никога няма да допусне нещо, което не е за твое добро. Това е основно настройка на сърцето. Така че, скъпи брати и сестри, приятели, скъпи възрастни брати и сестри, младежи, където да сте, сега е време да се приближим до Бога. Всяко едно изпитание през вековете е било време за наближаване до Бога, а не да се отдалечава и да казвам, че се справя сам. Моля ви, не дейте. Даже да има някой капацитет, да кажем, той разбира много от медицина, или пък е, има много финансови източници и няма страшно да се оправя. Или други такива връзки, почне да е. Казва, аз се оправя. Не. Довери се на Господа. Защото именно способността ти да се довериш в силно време, те прави да си това, което си, да те оформя като християнин. Другото е някаква друга форма, която аз не познавам. Така че, тая сутрин, в името на Господа, като Божието чувствам да ви кажа, приятели, не се страхувайте. Не се страхувайте от болести. Не се страхувайте от епидемии, от пандемии. Не се страхувайте от кризи, от финансови кризи. Не се страхувайте от края на света, от бедствията на последното време. От лошо, което може да се случи. В свещеното писание ние имаме обещание. Псалом 91 стих 5 и 6. Няма да се боиш от нощен страх. Ти няма да се боиш. Точка. Ти няма да се боиш от нощен страх. От стрелата, която не ти дей. От мор, който ходи в тъмината. От погибел, която запустява сред пустиня. Хора, четири силни думи. Страх нощен, стрела, която лети, дявола праща мисли си като стрели срещу нас и на прорязва ни казва, цяло тяло се парализира. От мора, който ходи към най погубва всичко, погибва, когато послушава. Това точно бележи една картина на пандемия. Но Бог има план да предпази теб и мен, като свои деца. Точно в такава една ситуация. А ситуацията е такава. Върнете внимание, не си се случват неща, които никога не си се случвали. Полети спират междуконтинентално в Европа, границата на държави се затварят, както никога до сега. Магазини започват да се опразват и понякога виждаш празни рафтове. Хора спадат в истерии, хора се страхуват, медиите бълват всяка информация и дезинформация. Така че, нещата не изглеждат на външен вид добре. Обаче, нека да ви кажа. Нима това нещо не е, е казвало Библията. Пред 2000 години нашия Господ Исус Христос говори за такива ситуации. Хей, ние четем. Ние четем Матей 24 глава, Лука 21 глава, четем Тимотей, където се казва какво ще се случи в последното време. Това, което се случва днес, е една от многото болести. Епидемии, язви, мор на последното време. Но бъдете сигурни, тая сутрин. Бъдете сигурни, стойте в упование, че тръмненият венец на главата на Христос е по-силен от коронавируса. Знаете, в някои преводи на Библията, на някои езици, тръмнен венец е преведен като корона от тръни. Тръни на корона. Така че короната, която Исус от тръни носеше, е по-силна от всякаква вирусова корона. Псалом 103:4 казва, говори точно за това коронясване. На български, в нашия превод се казва, който изкупва отрова, живота ти ще възвърне към живота. Обаче вижте, и венчавате с милосърдие, благи милост. Това венчаване не е сватбена венчавка, а коронясване. Венчаване, благо на венец на победител. И пак казвам, в някои преводи е коронясване. Така че короната на Божието страдание е по-силно от всеки вирус. Нека да ви прочета, къде Исус Христос казва, говори за тези неща, че се случат. Не, че не го знаете. Матей 24:6-7. Тук се казва, и ще чуете за войни и за военни слухове. Но внимавайте! Има ли презентация?
Първият стих, да, вече има третият стих. Аз мога да се управлявам сам, нали? Ето ме. И ще чуете за войни и за военни слухове. Но внимавайте да не се смущавате. Понеже тия неща, чуйте, трябва да станат. Но това още не е свършено. Защото ще се повдигне народ против народ и царство против царство. И на разни места ще има глад и трусове. Брати и сестри, цялата тази глава, 24-та Матей, говори за това какво ще се случва в последното време. Но Христос го казва. Не можем да го спрем, като се молим в името на Христос, това да не се случва. Защото това трябва да стане. То трябва да се случи. Бог ни го е казал, че се случи. Никой не може да го възпрепятства, за да може да доведе до нашето славно изкупление и отиване в Неговото царство. Така че това се наричат родилни болки на последното време, което ще доведат последното време и грабването на църквата и вечното ни спасение. Така че, кое е хубавото обаче? Че всичко това нещо Господ пази своето си. И макар отчасти да бъде в някои неща, ние ще бъдем грабнати преди най-големите трудности и голяма скръп. Обаче вижте какво казва, какво се казва в последния ред на втория стих, седмия. Казва се на български и разни места ще има глад и трусове. Аз погледнах в гръцкият Нов Завет и след това бях в Словенската Библия, видях, че гръцкият Нов Завет има там не две, а три думи. Не глад и трусове, а глад, мор, на гръцки пише епидемия и трусове. Глад, мор и трусове. Така е го превежда Словенко. Това е първият християнски евангелски превод на Библията, още като Троскоросто. Защото ще възстане, чета какво казва, директно какво казва превод на Словенко, макар и на малко на стар български. Защото ще възстане народ против народ, върх, народ върх, върх народ, върх народ, е царство, върх царство и ще бъдат на места гладове. Така, пише, гладове, морове и трусове. Приятели, нека да ви кажа тези думи на себе бързо, какво означава. Глад на гръцки е лимос. И означава липса на храна, бедствие поради липса на храна. Епидемия, лоимос или пак лимос, една и съща дума. Лимос или лоимос, речите така го предава. Така че няма никаква разлика между тези две думи почти на гръцки. Е, означава. Лоимос означава тази, която липсва в нашия превод. Шума, мор, епидемия, зараза, напаст. Трусове, сеизмос. Сеизмос. Както гръци говорят. Там е сейзмологичен, нали? Означава, има три значения. Разклащане, разтърсване, сътресение. Второ значение, силно раздвижване, вълнение, буре. И третото, трус, земетресение. Така че тези неща, за които Исус Христос казва, те ще се случат. Обаче знаете ли кой е нещо? Не че ги имало в миналото, имало го. Не че те, какви язви имаше в Стария Свет. Какъв глад има по времето на Яков и той се е наложил да отиде да живее в Египет. А по времето на апостолът на Ранната църква настава глад по цялата вселена, пише, тогава хората е трябвало от Антиохийската църква и от езически църкви да изпратят дарение хранително на нашите брати и сестри в Ерусалим. Имало го е. Обаче знаете ли кой е истината? Че тези неща ще се увеличават и ще стават глобално. Защото всичко вече се случва на глобално ниво. И когато Христос стои, ще бъде видян на глобално ниво. Те неща трябва да стават. В други думи, що се касае до болести, епидемии, това няма да е последното. Тази ще видиш за мен. Но въпросът е как ние се държим във време на изпитания. Как ние се държим във време на трудности. Такова нещо изпитва нашата вяра. Изпитва нашата издържливост, нашето отношение. И ако ние кажем, не, не съм съгласен, това нещо няма как да случи, не трябва да се случи, започваме да правим по някакво лошо отношение. Обаче, нека да ви кажа, нашият Господ бди над нас и ни пасва. Той ни защитава, той се грижи за нас и ние никога няма да бъдем оставени. Какво ни казва Словото, когато стане това нещо?
Ето, Матей се казва, внимавайте да не се смущавате. Друг приятел казва, не се плашете, внимавайте да не се изплашете. Защото Духът на света идва, идва комшинката, идва съседа, нали? Идва колегата, и виждаш всички тези маски по улица, сега хората грабят и ни оставят и хранителни продукти. Колко естествено ти се подреш и да кажеш, и аз така, ми за мен няма да има. Брати и сестри, това, което си дявол, е да вкара страх в нас. Той не може в Божия хора да влезе по някакъв начин. Влиза една мисъл, страх. Когато влезе страха, отваря вратата за всевъзможни други неща да влязат. Това е троянски кон. Страхът е дяволски троянски кон. Затова Исус каза, не се плашете, не се страхувайте. Бог има план защита, специална защита за Божите хора. Лука 21 глава стих 28. Исус казва, когато започне да става всичко това, в Лука 21 глава по същия начин. Исус се изброява нещата, които ще се случат. Благодаря ви се. Добре. Изброява нещата, които ще се случат. Нали? Но казва, когато започне това да става, Матей, не се бойте, страхувайте, Лука, изправете се, подигнете главата си, защото изкуплението ви наближава. Аз знам, че има християни, които не искат да слушат апокалиптични проповеди. Защото християнството им е свързано за само на земята. Аз съм вярваш само тук. Само тук Господ ми е помага. Нека да ви кажа. Цялостната идея е да дойде края, в който ние да застанем пред Господ. Ние не вярваме на Бог само за този свят. Ние вярваме за вечността. Ако вярваме само за този свят, не знаете, просто Павел казва, този християнин. Ние сме тогава най-много за съжаление от всички хора. Защото ще ни закрили цялата надежда. Обаче, няма как в Божия вечен план да ни дойде и до този момент. Но чуйте, тези неща ще се случват, но показват, че нашето спасение е близо. Приятели, аз за какво повярвам и се спасих или ти? Не само да имам застраховка на този живот, някой да ми дава пари, някой да ми дава здраве тук, някой да ми помага, някой да ме промотира и да ме издига. Не. Аз мога един ден завинаги да бъде с Господа. Но както смъртта преди да дойде Христос, естествената врата, в която влизаме в това присъствие на Господа, така и тези, които останат живи в последно време, трябва да преживеят това отчасти по начин, който пише Библията, за да могат да се катапултират после. За там, за където ние сме. Тръгнем. Библията го нарича, че нашето гражданство не е на земята. Нашият постоянен адрес вече е след новорождението ни на тази земя. Той е горе. Скрит Христос от дясната Бога. Никой не може да грабне нашия живот от ръката на нашия Господ. Но Словото ни дава напътствие как да стоим във вяра в присъствието на такива ужаси, които ще се увеличават. И хората все повече спават в стрес и паника. Нека да ви покажа от Библията, защото ние си учим от Библията. Хора, какво да приложим в нашия живот после такова нещо? А как се били на времето с нашите братя и майки, бащи, дядовци и баби, които са живели във война. Тогава всичко се затваря, стагнира. Пак прилага Библията по същия начин, както ние днес ще приложим. Както ти прилагаш, когато се разболява, когато предстои операция, когато имаш изпит, когато имаш трудна ситуация вкъщи, се скарал с любимата си жена, пак прилагаш Библията. Библията се прилага, тя е рецептата и за сега. Така че нека да видим какво ни казва Божието. Не толкова казва Световната здравна организация, кога казва ООН. Хора, за теб и мен е важно какво казва Божието. И ние оттам се учим за как да постъпим, за да постигнем добър резултат. Ще разгледаме три неща. В миналото, бъдещето и настоящето. Искам да се спрем първо за миналото. Как Господ е пазил своите в миналото. Защото ако Той го е правил, преди ще го прави днес. Нека да вземем пример. Народът на Израел. Вие знаете, Израел беше в Египет, продължение на 450 години. Във времето на големия глад Израел, Египет му беше спасение. Да, обаче, после стана за него хлопка, робство, унижение и унищожение. Когато тук се изпълни времето, вижте както някаква дадено нещо, което за даден момент и било избавление, може да стане един ден робство. Обаче обърнете внимание, когато дали времето Господ ги избавя. И преди да ги избавя, защото фараона не иска да ги пусне, той
Той е преобраз на, на тирана, този, който заробва, който иска да спре Божия план. Защото Божията воля беше да излязва, да се махне, стига толкова робство, вънка. Имаше някой, който ги държеше. И от него зависи всичко, но той се повече и повече се проявяваше. Библията казва, че и Бог се прояви сърцето, но това беше поради обстановката, на гласа, която беше вътре в него. И се наложи да дойде до сте и аз. Мор. Пандемия, унищожение. Цял Египет, това е била цивилизацията на света по него време. И Египет спаси, може да кажем, света чрез Йосиф по-късно, но си беше своя рода същата ситуация. Изход 8 глава 21 стих от 23 ще прочитава. Защото защото ако не пуснеш народа ми, това бяха думите на Бог чрез Моисей към фараона, ако не пуснеш людите ми, ето ще изпратя рояци мухи върху земята, на която, в която живее. И ще се изпълнят с рояци мухи. Но в онзи ден аз ще отделя гесенската земя, в която живеят людите ми. Щото да няма там рояци мухи, за да познаеш, че аз съм Господ сред земята. Това нещо щастие от мухи. Вижте, облаци мухи, черни облаци от мухи, това е напаст. Това променя живота ти от утре като течена за момента. От раз, от сега за после. И когато влязаха, всичко се промени, живота спря. Те даже не можеха да виждат от тези черни рояци мухи. Това е мое. Това е напаст. Бог допусна тази напаст за служение. И в стих 23 казва, аз ще поставя преграда между своите люди и твоите люди. Утре ще стане това знамение. Запомнете, в каквато и пандемия, каквато и епидемия, напаст, мор да изпадне. Бог винаги прави разлика. Бог винаги прави разлика между своите люди, изкупените, спасените и неспасените. Аз ще поставя белег, за да пазя моят народ. Вижте, те живееха в Гошене или Гошен, зависи как се казва. Едно и също означава. Едните евреи казват Гошен, другите Гошен. Така пише в Библията. Не може да някой да казва си голет и ще голет. Гошенската земя е сега в Египет. И когато Яков с него 75 човека дойдоха, Бог направи така, че те да се наследят земята Гошен. Те живееха там 450 години до момента, в който дойдоха рояците. Чуйте какво означава думата Гошен. На еврит, доближаване. Близост. Тези, които са близо до него, Бог ги пази. В Библията няма нищо случайно, нито една случайна дума. Бог ги поставя, защото ги доведе до себе си. И ги поставя близо до себе си. След това дойде другия момент. Тогава в Египет бяха до него. Когато ги изведеш, ги се малко, пак бяха до него. Защото Господ е с тях. Кои са близо до него днес? Това са Божите синове, Божите деца, Божите дъщери. Те са близо до Господа. Ти си призван да бъдеш близо. И естественото е неговата близост да те пази и да те защитава. Псалом 24. Господ стори така, навлязоха мъчите ми, рояци мухи в фароновата къща и къща с мухите му и цялата египетска земя. Земята се развали, земята се развали от рояците мухи. Развали се земята. Всичко, което имаш, се развали. Хора, това е демонична ситуация. Фараона държеше в робство, демонична опресия. Знаете, книгата Псалми е много важна за еврейския народ, за Божия народ. Важна е за нас. Много хора обичат Псалми. В Псалми се казва, че ако някой е болен,
Ако някой дръжнат на болничната постеля и не може да стане, се казва, Ваал го е сграбчил. Ваал го е проклял със слово и го е сграбчил. Ваал е едно от имената на дявола. Друго такова име за дявола в Новия Завет е Велзебул. Помните ли това, с което фарисеите казаха, обвиниха Исус, че Исус изгонва демоните с силата на Велзебул. Велзебул, дявола, заповяда на демоните си, си отидат. Исус каза, е, царство с демоните, царство няма да спре. И това беше, това беше непростимия грях, който те извършиха. Матей 12 глава. От 13 глава Израел, цялото поколение, бяха предадени на осъждение. Нямаше връщане назад. Това поколение, поколението, в което Исус живееше, беше предадено на смърт. Това се нарича смъртния грях, който не може да се може да му се прости. И затова Исус от тогава нататък, 13 глава, говори само с притчи. Така че да чуват и да разбират. Когато, съжаляваме така, когато на някой Господ го остава, нищо повече от Господ този човек не разбира. Но това е твърде, твърде екстремна ситуация. Това поколение го сполучи. Защо? Защото извършиха смъртния грях. Похулиха Божия син, като го обвиниха, че той изгонва думи демони с силата на Елзибул. И това е смъртния грях, който е святино. Делото на святино беше приписано на дявола. Само да ви кажа, такъв смъртен грях, смъртният грях, по този начин да разбрал, не може да извърши никое друго поколение, нито в Израел, нито ние днес, защото това беше момент, в който Бог беше там, а те го отхвърлили. И то реално. Хора, Бог прави разлика между Израел и Египет. Защото Израел е мой народ. Бог казва, ей фараоне, Израел ми е първородният. Затова аз ще докувам твоя първороден. Ти слагаш ръка върху мой Израел, аз ще сложа ръка върху твоя. И това се случи. Бог има кой е Израел днес? Вярващи хора. Заедно с всички вярващи в Израел, така и по целия свят. Ние сме Божият народ днес. И отново това противопоставяне го има. Дяволът винаги ще бъде против Божиите избраници. Но нека да ви кажа, една чудесна новина. Бог има. Ето, виждате Псалом 83:3. Бог има едно специално име за избавените и изкупените. Псалом 83 се казва стих 3. Коварен съвет правят против те, против твоите люди, Божиите люди. Правят дявол, невярващите. Съвета на нечестиве прави коварен съвет против твоите люди и се наговарят срещу скритите твои. Вижте този израз, това е името за възлюбените, за изкупените. Скритите Господни. Ако ти принадлежиш на Господ, ако си част от Божия народ, ти си скритият Негов. Този, който Той е защитил, този, който Той е запазил. Ти си едно от твоите имена е скритият Господен. Не си мисли, че той няма да защити. Не тичи надалече и кажеш, о, те трудни неща, аз се оправя сам, аз знам, аз имам механизми, преди съм Господ се оправя, аз трябва преди да те повярвам, аз знам как се оправя. Не. Не дей да се справиш сам. Довери се на Господа. И тази сутрин ви казвам, доверете се на Господа, скъпи брати и сестри. Той може всичко. Ти принадлежиш към изкупените, скритите Господни. Вижте, гръцката дума за изкупление, созо, не означава само един ден отиш на небето, спасен за небето. Означава защита, протекция, избавление, защото стоим в неговата защита. Псалом 91 казва, Псалом 91, между другото, е защитният псалом в Божията защитна програма за Божиите хора. Завинете. И Псалом 91 е Божията защитна програма за сега, днес. И това, което ние трябва да правим, е да изповядваме и да вярваме и да прилагаме на практика този Псалом сега в нашия живот, в ситуацията, в която ние се намираме.
Но преди това, да влезем в този псалом, искам да видим, да се накратко, как Господ ще пази своите си в миналото го е правил, как Той ще го прави и в бъдещето. Откровение 7 глава, стих 2 до 4. Вижте какво се казва там. Вие виждате над мен този текст, където специално сме оголили много буквите и словоизлъчването, да може да се вижда. И видях друг ангел да се издига от изток, у когото беше печата на живия Бог. И той извика с висок глас към черте ангела, на който бе дадено да повредят земята и морето, и каза: това ще се случи. Ангел Господа един ден в бъдеще време ще повреди земята и морето. Но му се каза: не повреждай земята. Бог казва: не повреждай земята, нито морето, нито дърветата, преди да ударим печат върху челата на слугите на нашия Бог. И чух числото на подпечатаните. 144 хиляди подпечатани от всички племена на Израел. 144 хиляди. Приятели, откровение 7 глава. Тук не се отнася, не става въпрос за християните, за невяста Христова, за църквата. Защото църквата Христова, аз и ти, ние, когато дойде това последното време, наистина това време, голямата скръп, ние няма да знаем. От църквата на Господа ще бъде грамата най-късна, откровение 3 глава. Откровение 4 глава, тя вече няма. Църквата няма, невястата няма. Кои остават? Девиците. Божи народ Израел. Затова се казва, че тези 144 хиляди са подпечатаните, са от подпечатаните племена на Израел. Тези 144 хиляди са свидетели на Ехова. Както те си го вярват? Те са от племената на Израел. Кой тогава, когато църквата няма, ще замести църквата по време на голямата скръп да проповядва, да благовества посланието на Христос? Защото ще ви кажа, по време на голямата скръп, в първата 3,5 години, ще се осъществи най-голямото съживление в историята. И тогава хората ще бъдат избавени от главния изгон в последния момент и ще спасат милиони. Кой ще им благовества тогава? Когато виждат всичко това се случва, разбира се, ще има хора, които се поръбят. Но тогава ще спасат най-новото хора. Но тогава невястата е няма. Ще ги няма благовестителите. Ще ги няма пророците, апостолите, учителите. Пасторите, надявам се, нали? Ти, който може да благовестваш, ще те няма. Кой тогава? Точно тези хора. Тези 144 хиляди повярвали в Месията евреи, които ще бъдат изброени от всяко племе по 12 хиляди. Петия стих се продължава и се казва от Оровим, от Юда и така нататък. По 12 хиляди, по 12 хиляди за всяко племе. И те ще бъдат отчетени. Приятели, вижте, от всяко едно племе, 12 племена. Това, което днес разшири като учение в тялото Христово, е, че само двете племена се знаят Юда и Бениамин, а другите са изгубени. Ами как може Бог да изгуби своите си? Аз се замислих, че Бог не знае къде са, че са разтопени в племената, че са се размили, че ги няма. Ако това е така, брати и сестри, няма как да бъдат призвани един ден в бъдеще време по 12 от всяка племе, дали ги няма. Нека да ви кажа. А Бог Господ не губи своите си. Израел не е първороден. Бог знае всеки един кой къде, както и нас не знае. Кой къде е, какво прави сега в момента. Бог ди на всички нас, окото на Господа е върху праведните. Амин? За да ги избавя. Там е един пример. Нали? Вие знаете, по време след Соломон, царството се раздели на южно и северно. Едното остана за двете племена, другото издесе. При вавилонския плен се казва, че те са разпръснали из диаспората и целия свят. Да, разпръсна се, но не се изгуби. Бог ги знае точно къде, знае координатите, точно къде са всеки един по-дел, защото си присъстваш и си знаеш Господ. Но давам един пример. Когато бебе Исус беше въведен в храма, с неговата майка и Мария, сещате ли се кой благодари? По отношение на Духа, кой отиде пръв да го благослови? Симеон. Кой беше втори доверен? Анна. Какво се казва Анна?
че беше от Исахаровото племе. А като се размили изчезнали Исахарова, тези, които са изчезнали, как се знае тогава, че от Исахаровото племе? Брати и сестри, Бог знае своята си. Исахаровото племе се казва, че са били от Израел най-красивите жени. Анна е била такава. Пише го Библия. Най-красивите жени са били от Исахаровото племе. И се споменава, значи са били изгубени. Не са и днес, защото Господ ти на своя си. Бог не може и нас да изгуби. Бог до последния ден час ще пази това, което сме подели нашето сърце. Амин. А се казва в Библията, че докато Бог подпечата на челата своите си, неговите, ангела в никакъв случай да не поврежда нито морето, нито земята, нито дървета. Добре. Изкупили са подпечатани. Ние сме подпечатани за Святия Дух. Но тук за какъв печат се говори? Ще го видим в следващия стих. Що ни са тук? Откровение 14 глава, 1 стих. Виждате. Видях, ето Агнето стоеше на хълма Сион. И с него стои 144 000, които носиха неговото име. И името на неговия отец, написано на челата. Сега, този стих обославя или описва хълма Сион, не в реалния Ерусалим, Израел. Това тук се отнася за времето преди Христос да слезе на хълма Сион. Тогава означава събранието на изкупените духовно място в небесни места. Защото в този момент все още Христос не е слязъл на физическия Сион. Това е в небесни места. Така че там Господ подпечатва тези 164 хиляди и подпечата е името на неговият отец. Йоан 6 глава, стих 27. Работете не за храна, която се разваля, а за храна, която трае за вечен живот, която човешкият син ще ви даде. Защото Отец, Бог, Него, Христос, е потвърдил с печата си. Приятели, кое е печата? В първи си, който почетам, се казва, и подпечатали с името на Неговия Отец. Носиха Неговото име на Отец и името на Христос и името на Неговия Отец, Бог. Началате. Христос е подпечатаният. И всички, които са в Него, са подпечатани. Включително ти и аз и ти. Ние сме подпечатани. Дявол не знае, духовният свят не знае, знае кои сме Господни и ние носим двоен печат. Отец, печата на Отец и на Исус и запечатани за спасение чрез Святия Дух. Ние сме запечатани. Нищо не може да ни грабне от Божията любяща ръка. Псалом 91 стих 3 и 4. Защото Той ще те избави от кръвта на овеца в гибелен лов. Спирата се ще те покрива. Под крилата му ще прибегнеш. Неговият, неговата вярност е щит и закрила. Вижте тази дума вярност. Мартин Лутър през 1545 година при първия превод на Библия на народностен език, в случай на немски говорящите езици, преди него, разбира се, англичаните се опитаха да го направят, но не ги спряха, убиха човека, който превеждаше. Обаче вижте тук, Мартин успява. И той превежда думата вярност с истинност на словото. Истинността на словото. Казва, твоята истинност на словото и обещание на благодата е щит и закрила. Така той превежда тази дума вярност. Истинност на словото и обещание на благодата. Приятели, Божията истинност, словото на истината е нашият щит и закрила. Даже не спадеш в трудност, даже не спадеш в изпитание, ако извикаш към Господ, Господ ще помогне. 16 стих на 21 слово. Понеже Той е положил в мене любовта си, казва Господ. Затова ще го избавя. Ще го поставя в безопасност, защото е познал името ми. Той ще ме призове и аз ще го послушам. С него ще съм когато е обествие.
ще го избавя, ще го поставя. Защото ме призовава и защото познава името. Всеки един, който извика към Господа, извиква, защото познава името на Господа. И Господ познава твоето име. Интересен стих ще ви дам. Втора Тимотея, втора глава, стих 19. Но твърдата основа, положена от Бога, стои. Твърдата основа, положена от Бога, стои. Имайки този печат. Говорим за печат. Твърдата основа стои. Имайки този печат. Господ познава своите си. Виж внимание. Човекът, който познава Господа, го познава. Но и Господ познава своите си. Никой може да грабне неговата вяра. Кой печата? Господ познава своите си. Стиха продължава и казва. Това е сега много, много важно за всеки от нас. Георги, за теб е важно. Ти, който гледаш, за теб е важно. Той е в контекста на това, че Господ познава. Всеки, който изповяда Господнето име, пише Библията, ще се спаси. Така е. Но тук се казва, всеки, който изповяда Господнето име, да отстъпи от неправдата. Обърнете внимание. Познаваш ти Господ. Запечатай с печата, Господ знае своите си, е призван да отстъпи от неправдата. Ако ти си християнин, ако си дойде на Господа и си запечатан, твоето място не е да отстъпваш неправдата. Спрямо хора, в ситуации, спрямо Бога. Моля всеки от нас да се посвети, да се увеличи, от постъпването на неправедно. Защото това означава, че ти си познал при Бога. Бог по различен начин пази своите си. Някой може да каже, това е несправедливо. Гледай как Господ ги пази. Какво да кажа за невярващи, бедните невярващи? Приятели, някой наистина може да се съблъзне в това нещо. Но обърни внимание. Бог затова да изпрати сина си. Той иска всички невярващи да станат вярващи. И да повярват Него, разбира се. Защото той даде живота си там на кръста. Обаче, ето разбирате, че всеки сам прави своят избор. Всеки сам прави своят избор. И когато си направиш избора да повярваш, вече си под специална защита. Обаче, ако утре още 1000 човека дойдат и те ще бъдат под тази специална защита. Бог не е неправилен. Това е твоят и моят личен избор. Но защо Бог пази своите си? Защото има само едни хора на земята, които са тръгнали да вършат Божия план. Това са ти и аз. Ние вършим Божията воля на земята. Ние днес правим това, което правиха първите апостоли. А след нас, когато нас няма, ще ги правят именно тези 144 000, това, което правят днес, да разпространяват благата вест. И защото си в пътя, защото си в служението на това да разпространяваш благата вест, Бог специално те пази, както един ден тях ще пази. 3 години и половина те ще бъдат пазени, нищо лошо да не се случи, накрая Бог ще играе. Защо? За да можеш да вършиш това, което Бог има за теб. Тази специална протекция, защитна програма е за да можем да вършим Божията воля. Брата Стрим, еднъж, доста време, една сестра ми каза, беше болна, много тежка воля, се ми каза. Аз се молих, заедно бях в моята кола и се молих за една възрастна жена. И тя каза, ако Господ ми изцели, аз ще разказвам за него и ще му служа. Тя знае колко служи и колко разказва. И по каква степен се посетува да го прави, обаче Господ ти цели. И ако това тя го казва, тя трябва да прави. Защото тя се посвети, ако Господ ме изцели, аз ще му служа. Разбирате ли защо Бог е запазил, за да може да му служи? Така е в нашия живот. Бог ми пази, за да може да му служи. Не, че Бог е против някой. Защото сме посветени да служим на Господа. Алелуя. Псалом 100, Псалом 90, който живее по покрива на Всевишните, той ще пребъдва под сянката на Всемогъщите. Той ще казва за Господа,
Той е прибежище мое и крепост моя, Бог мой, на когото уповавам. Вижте този първи ред, който живее под покрова на Всевишния, той, който той ще прибъдва под сянката на Всевишния. Братите, това изречение има две части. Първата част се нарича начин на живот. Начин на живот в царство. Начин на живот в дума Господня. Начин, по който аз живея. Който живее под Божието, под покрова на Всевишния. Който е част от дума на Господа. Който в заветни взаимоотношения с Него. Който живее по Божията воля в дума на Господа. Естественият резултат е да бъде и под специалната протекция, сянка на този дом Господен. След като живееш в дума Господен, няма нужда специално се молиш: Господи, пази ме. Ти си там защитен и пазен. Обаче много често хора живеят в грях и по неправилен начин и просто очакват Господ да ги пази. Затова и се казва, който, най-вероятно не всеки, но който избере съзнателно да живее в дума Господен, той ще прибъда по цялата Всевъщия. Същия този човек знае, че е в Божия дом и затова той казва: Господ е прибежище мое и крепост моя, на когото уповавам. Господ е! Сега вижте, това е изповед на твоята вяра, което идва и съдейства в момента, в който имаш нужда тази помощ. Може си християнин, но да кажеш: оле, аз сега се страхувам да не се заразявам, аз имам слава Бога система, може да заразявам. Или може да кажеш: Господ е моя крепост и моя помощ. Кой може да го каже? Този, който живее под покрива на Всевишния и по цялата Всевишния. Защитният Бог говори и казва, че защитеният от Бога ще прави Господа свое обиталище. Ето, стих 9 се казва: понеже ти си казал: Господ е прибежище, и си направил Всевишният свое обиталище. Как правя Всевишният свое обиталище? Чрез казване. Чрез това, което аз казвам. Чрез това, което аз изповядвам, аз правя Бог мое обиталище. Той става за мен щит и закрила. Чрез казване, чрез изповед. Стих 3 и стих 4. Имам го на презентацията, може да покажеш. Стих 3 и 4. Защото той ще те избавя от примката на ловеца, от гибелен мор, спирата си ще те покрива, под крилата му ще прибегне щит и закрила. Бъдете внимание, брати и сестри, как Божията защитна програма се задейства. Бог избавя от примката на ловеца. Това е напаст. Някой, който броди съзнателно или поставя клопки за теб да те хвани. Преди да кажа, че страхът Господ припазва до клопки. Така че има враг в нашия живот, който се опитва да ни улови, да ни хвани, обаче Господ избавя от гибелен мор, от това, което говори от дом на дом, от човек на човек. Господ избавя. Спокак, като ни покрие с пирата си и ни защити с кревета си. Неговата вярност е щит и закрила. Пера, криле, някой ще каже, това е образно говорене. Приятели, искам да ви кажа тази сутрин. Перата са преобраз на благодатта, а крилете са преобраз на истината. Йоан 1:17 се казва: понеже законът бе даде чрез Мойсей, а благодатта и истината дойдоха чрез Исуса Христа. С перата се покрива, с крилата му си ще прибегнеш. За какви крила тук става? Някой не се заблуждава, като казва и си мисли, това са крилети на кокошката, като на квачка, с която Исус искаш да защити всички пилци от Ерусалим да ги прибере. Не. Това е съвсем друга картина, съвсем друг контекст. Искам да ви покажа тази история. Че Псалом 91 е едно реално място, което съществува. Съществуваше известно време на земята. А сега е реалност на 9-ти. Псалом 91. За тези крила говори. За тези пера говори. Всеки, който се нарича с името на Господа,
Бог го е покрил с крилете на Божиите херовими и Божиите ангели, които преобразно са поставени в Светая Светия. Това, което виждате, е ковчега на завета. Това, което е върху ковчега на завета, този капак, който е направен отделно, който се отнема, на него има изляти, направени херовими, с разпрени криле, гледащи един към друг и гледащи надолу в една точка. Приятели, това е околостигилището. Това е ковчега на завета. На някои места умилостивилището е приведено като трона на Божията благодат. Бог е заповядал на ангелите и херовимите да ни покриват. Стих 14. Понеже ще заповяда на ангелите си за тебе да те пазят всичките ти пътища. Виждате, перата, крилете от първите стихове кореспондират с ангелите, които пазят. Това са ангелски криле. Това са криле на божествена свръхестествена защита. Къде са тези, на какво са символ те? На мястото, което Бог обитава между народа си. Умилостивилище, кръста, на който Христос, глобното място, на което Христос принесе кръста си. Нека да ви кажа нещо за тази, за това място. Следващия стих. Бог заповядва на Мойсей да направи този ковчег. Да сложи вътре заповеди, сте заповеди, да получат написани, делата с манна, Аронов е жезъл, който е цъфна. И отгоре да го покри с умилостивилище. Набързо, какво умилостивилище? И херовимите да бъдат с разперени криле отгоре. Те бяха изляти от самото парче злато, което беше като капак. Не бяха отделани и там занитени. Или са силиконче така залепени. Те бяха част от нещо. Херовимите да бъдат с разперени отгоре криле. И да покриват с крилата си. Умилостивилище. И лицата им да са едно срещу друго към умилостивилището. Да бъдат обърнати с лицата на херовимите и да положат умилостивилището върху ковчега, а в ковчега да сложат плочите на свидетелството, което ще ти дам. Изход 36. Той е алтар да туриш пред завеса, която е пред ковчега, с плочите на свидетелството срещу умилостивилището, което е над плочите на свидетелството, където ще се срещам с тебе. Брати и сестри, ние имаме скинята, святото място, пред святото място. Посредата и святото място е поставено в ковчега на завета. А капака, центъра на капака, между херовимите, това е място, на което Бог обитаваше, на земята. Това е образ на Божията тронна благодат на небето, но на земята това беше видимият модел. И точно там Бог обитаваше. Облака, присъствието, светостта беше там, точно там. И Бог каза, там аз ще се срещам с тебе. Гдето ще се срещам с тебе. Бог беше там. Така че, къде е защитен Божий човек? Под крилата, в светилището, в присъствието, пред тронната зала, трона Божията благодат. Затова и в Евреи 4 глава 16 казва, нека да пристъпваме пред Божия трон на благодат, за да придобием милост и да намерим благодат, която да ни помага своевременно или благовременно, когато има нужда. Хора, когато живеем в това място, това е Божието присъствие. Да живеем под покрива, е това е покрива, в Божието присъствие. Не ходещи в бях, не ходещи в компромиси, а ходещи точно там в Божието свято. Това е място, в което Бог каза на Мойсей, Левит 16:14, също вземе от кръвта на юнеца и с нея да поръсне с пръста си умилостивилището, капака под лицата на ангелите и от изток пред умилостивилището поръсне с кръвта 7 пъти с пръста си. Там се поръснаше.
Там веднъж на година просвещеника влизаше и принасяше кръвта с малката купичка и поръсваше с пръст и след това излизаше. И така хиляди години на този капак, преди да изчезне ковчега на съвета, Бог да го скрие, хиляди години влизаше просвещеника веднъж на година. Хиляди години поведнъж. Взем пример само самото място Шило или Сило. На местността Сило скинята предстоя 400 години. Което рече само това географско място. 400 пъти. В рамките на 400 години просвещеника влизаше и поръсваше. Вижте следващия стих. Римляни 3:25. Когато Бог постави за умилостивение, когато Христос Бог постави за умилостивение, чрез кръвта му, посредство вяра, твоята вяра, но неговата кръв. Това стори, за да покаже правото си в прощение на греховете и извършени по-напред, когато Бог го потърпеше. За миналите грехове са бъдещи грехове. Вижте Евреи 2:17. Затова трябваше да се оприличи Христос във всичко на братска си, теб и мен, да стане като нас, за да бъде милостив и верен просвещеник, който веднъж на година отиваше на същото място, се казва, в отношението си към Бога, за да извърши умилостивение за над греховете на людите. Всъщност това, което левитите правиха в продължение хиляди години, отиваха до този капак между двата херувима, където беше Божието присъствие и поръсваха. Това беше всичко приобраз, сянка на това, което Христос направи само веднъж. Не с чужда кръв, а собствена си. След като умря и възкръсна. Мария се опита, Магдалена се опита да го докосне при възкръсна, при неговото възкресение на гроба, но Христос каза, не ме докосне, защото не съм се възнесъл. Къде отиваше? Отиваше пред тронната трона на Божията благодат. Там той да поръсне своята кръв. Това е място на защита. Поръсне с Христовата кръв после Божието присъствие. Хора, в Божието присъствие няма съзнателен грях. Няма живот в грях. Да вършиш греховете си, да се толерираш греховете, се оправдаваш и да искаш да бъдеш същите, няма как да стане. Защото Бог е свят, Бог той не допуска нищо грешно, той каза се, сега е благоприятно време, сега се покай, нека моята кръв да измие твоите грехове. Ще бъдеш защитен, скрит в мене. Халелуя! Аз се въодушевявам от това, което чета тук и се благославя вътрешно. Братя и сестри, вижте какво се казва в Изход 19:4. Не знам дали е стана много, е 12:20, още добре, малко свършва. И можете 20. Вие видяхте, що стори. Ей, Бог казва на евреите. Вие видяхте, що сторих на египтяните. А как носих вас орлове криле? Докато египтяните измират, докато напастта на Бога беше върху тях, докато море, епидемията беше върху тях. Евреите бяха носени, вижте отново на къде, на орлово криле. Това излезе от Египет, ходили по земята, носейки нощви на главата си, с още не втасали ръка, носили децата си един огромен конвой, 1 000 000 мъже, жени, деца и старци. И всички на антураж и багаж, всякакъв аж, нали? Бог дефинира това нещо, носени на криле. Даже и когато застанаха пред морето и казаха, Боже, в лодка сме там и гибе, тук море ще издавам, защо не измени? Бог го нарича криле. И защото бяха на криле, затова и се отвори морето. Затова и врати се отварят твоя живот. Затова и Божията защита идва твоя живот, защото си на криле. Казва Библията, носих ви на орлови криле и ви доведох при себе си. Вау! Доведох ви при себе си! Какво да прави Господ? Бог избави от робство, за да ги доведе при себе си. В Египет бяха били в близост Госен. Когато ги изведе от робство, да ги доведе на ново място, те пак бяха били. Ще Бог каза, аз съм Иммануил. През каквото да преминаваш, къде да ходиш. Важно е само да се смеря и да постъпиш по както аз би постъпил. Да вършиш това, което аз би направил и да говориш това, което аз би говорил. Вау, аз съм много благословен това нещо.
Бог ги доведе до себе си. Бог откъдето да ме взел, моя живот, моя грях, моята неправда. Той ме довежда до себе си. Амин. Алелуя. Знаете ли колко време беше необходимо на Израел да стигне от Египет до планината Синай, където те получиха заповед, 10 Божи заповед? Точно 50 дни. Но трябва да знаем, че в тези 50 дни те не бяха под заповедите и под закона на Стария Завет. Защото чак на планината Синай, след тези 50 дни, Бог им даде заповедите и те дойдоха под закона на Завета, който Бог там направи с тях. От момента на излизането от Египет, от Госен до Синай, са 50 дни. Те бяха под Божията благодат. Цялото това носене на криле и излизане беше под Божията благодат, не под закона. Те бяха под Авраамовия завет, завет на благодат, безусловния завет. Има разлика между завета, който Бог прави с Авраам, който е вечен и безусловен. Заповедът на Бог с Авраам е безусловен. Няма условия. Ако ти правиш това, аз това. Ако ти правиш това, аз това. Няма условия. Нека ви кажа как беше случен завета на Авраам. Бог каза на Авраам да заклони едно животно. Да го разсече на две. И двете от половини да ги разгърне така. И между едната и другата да има една пътечка. И да чака докато Бог бъде. Беше ден. И гарбаните птиците идваха, нали, това е живо зло, там живяните, и се казваше дори, че Авраам ги гониша и ги пъдеше с пръч, жезъла си. Но по някое време се спа от умора. Знаете ли какво се случи? Ще ви кажа обаче предпоставката. Когато двама човека по някое време правят съвет, те правят точно същото нещо, разделят едно животно две, и двамата, хваната за ръка, минават между двете парчета. Едното представлява единия, другото другия, и минавайки през този тунел, който се получава, те се заклеват в заветни взаимоотношения, които са неразрушими. Обаче един има отговорност и други има отговорност. Ако ти това, аз това. Когато Бог дойде, Авраам спеше. Кой мина само през този завет, каза Библията, само Бог. Защото Бог не искаше нищо от Авраам. Бог казва, аз избрах тебе, защото избрах тебе. И няма нищо общо с тебе, защото избрах тебе. Аз избрах тебе за себе си. И аз се заклевам в себе си. Ти не си заклевал, само аз се заклевам и аз се заклевам себе, защото няма по-голямо нещо от мен. Затова Авраам е завет на безусловен. Ти го казваш, ще поставя потомството ти. Без значение какво ще правите. Може да са кръвовратни, може да са кръвосърдечни, може да са зли, може да се отричат, аз пак ще ги приема. Заради завета ми с теб. Моисей завет беше кой ми значи. Той беше безусловен. Ако ти изпълняваш заповеди, тогава ще благословя. Благословение и проклятие. Нека да ви кажа. Излизането от Египет беше под благодат. Библията казва в Римляни и Галатяни, че завета, който Бог направи с Авраам, се изпълнява в Исус Христос, потомъкът. И всички, които повярват в Исус Христос, този, който имаше печат и са в него, са запечатани с него, те живеят в Авраамовото благословение. Защото сме спасени чрез вяра. Спасението ми не зависи от това, което аз правя или не правя. Обаче Бог иска. Всеки един, и това е Божията, къде беше да го видя още веднъж, това е Божията изявена воля. Второ Тимотей, може да намериш лесно, да го кажа. Бог, това е Божията изявена воля. Ето, второ Тимотей 2:15. Всеки, който изповяда Господното име се спасява, да отстъпи от неправдата. Отстъпи! Ако тук живееш в правда, отстъпи баца, махни се от неправдата. И ти си защитен в името, на Господа. Халалуя. Псалом 91 е Божията защита за сега, в ситуацията, във времето, в което ние живеем. Сега Бог казва, не се страхувай, уповай на мене. Кажи, Господи, крепост моя и избавител моя. Направи Всевишният своя обиталище. Вижте, вярващият, който живее в Божия защита, казва, аз няма да се разболея, аз съм здрав.
Аз правя Божие обиталище чрез това, което казвам. Ти правиш Бог твое обиталище чрез изповед, чрез декларация, чрез изявление. Стих 5 и 6. Тогава няма да се боиш от нощен страх. Нито стрелата, която ти дели, той е казал там. Нито стрелата, която ти дели. От мор, думата е чума. Мартин Лутер превежда думата мор с чума. Който ходи в тъмнина, нито от погибел, той превежда думата погибел с епидемия, която опустошава след пладне. Чумата опустошава посред нощ, епидемията опустошава посред пладне. Тези думи, чума и епидемия, той ги използва през 1545 година. На първи този приемът, за който ви казах. Вижте, Исус сам цитира Псалом 91 в различни ситуации, като казва, не бойте се. Не се ужасявайте, не се страхувайте. Исус цитира Псалом 91. Исус цитира и казва, не бойте се. Защото Господ пази Словите си. Господ знае как да избави праведният. Малко преди да се поднесе на небето, добре на кръста Бог, Исус каза на своят баща, Отче, първосвещеническата молитва, аз опазих тези, които си ми дал. Защото Бог никога не губи Словите си. Ако ти си негов, никога няма да те изтървя изпод око, никога няма да бъдеш извън неговите криле, но ще бъдеш там посредата върху умилостта и вечето изкъпна с кръвта на Исус Христос. Исус каза, не бой се. Исус каза, не бой се. Знаете защо? Защото е Словото. Исус е Словото. И думата Слово на гръцки е Логос. Логос означава живо Слово. Логос, живо Слово. Рема е друга дума за Слово. Изначава изговорено слово. Сега, Логос е гръцки. В еврейската Библия, в еврейския Стар Завет, думата за Логос е таба. Таба. Думата за говорено слово. Слово, което се извършва, което се казва, което се случва, което се извършва след казване. Еврейската дума е таба. Думата за мора. Мор, посред нощ, дебнеш под тъмината мор, идва от корен на думата табар. А това е логос, а това е слово. А излучи като тебер, табар, тебер, но запиши по един същ начин. Корена на мор, на погибел, е същата на думата слово. Как избягваме мора, погублението, като изговаряме слово. Праведният ще каже. Ще казвам за Господа с избавение. Той прибежище мое, крепост мое. Как избавяме от напастта, от епидемията, от пандемията, от болестта, от мора, от чумата, чрез говорене на истина. Човек си ги нанася, като изговаря. Ето, коронавирус вече има вакцина. Човек се го извиква. Ела вълче изящо. Но когато ние изговаряме правилното нещо, когато казваме, нищо не може да се добре до шатъра ми. Господ е избавител мой. Той е прибежище мое. Той е крепост мое. Той е Бог мой, на когото уповавам. Когато кажа, Господ е прибежище и съм направил самище обиталището, се казва, за това няма да ти сподети никакво зло. Нито ще се приближи шатра до... Нито язва до шатра до шатра. Защо? Защото съм казан. Защото съм избягал мора чрез правилното казване. Какво казваме днес? Какво ти и аз трябва да казвам? Какво казвам аз с моето семейство? Приятели, аз взех решение и го казвам всички вас. Препоръчвам ви го. Всеки ден. В това време, в тази опресия, в която сме мирали, сме в момента в форс-мажорно обстоятелство. Осъзнаваме ли, че имаме специален режим в България в момента, как се казваше? Извънредна ситуация, каквото е познато само по време на война, даже го няма, този термин не е за епидемия, но го има. Нали? Ние сме в форс-мажорно обстоятелство. Приятели, какво трябва да казвам? Господ е закрил мое и прибежище мое. Няма да се обоя от нощен страх. Нито от стрелата, която е отиден. Хиляда щопата страната му, 10 на близницата ми, но до мен няма да се обежи. Благо се мило, ще ме следва през всичките дни на живота ми.
този псалом Бог казва да казваме. Бог иска да казваме. В този псалом три пъти, стих 2, стих 7 и 9, и стих 15 казва: кажете, понеже ти си казал, понеже казваш, понеже призоваваш. Много интересно, вижте стих 15. Той ще ме призове. Това е казване. Господи, помогни на дома ми. Това е казване. Ти си мой прибежище. Понеже ме призове, аз ще го послушам. Осъзнаваш ли колко естествено е това да призовеш той да го слуша? И колко много иска ти да го призовеш, за да те послуша? С него ще съм когато в бедствие. Нима в момента е малко в бедствие, не можеш да изкупиш каквото искаш. Не можеш да изгледаш, отиш където искаш. И може да се степен на бедствие, но във всяко едно бедствие. И по-лошо да стане. Господ ще ме избави от бедствие. С него ще си наш бъдем. Ще го избавя и ще го прославя. И ще му покажа спасението, което върша. Според вас, каква дума на еврейски е тук за спасение? Знаете ли? Ще му покажа Йешуа. Исус. Ще му покажа Исус. Исус е спасен. Исус. Ако ти можеш да видиш във времето, което ни живеем, Исус, като спасител Божи, ще бъде запазен, защитен, ясно до шапката ти, до дома ти, до апартамента ти, до къщата ти, няма скупичи. Нито върху тялото ти, нито върху имането ти, нито върху бизнеса ти, ако видиш Исус. Братя, сте искам да я призова тази сутрин. Да видим Исус. Да видим Исус. Но знаете ли, че живееш в плът, има духовна среда, дяволска среда, има пандемията в духовния свят, е много по-голяма, отколкото в естествения свят. Тя е глобална. Това съм се злоби, обхванал от цялата земя. Защо това е така? Живеем в този климат на тази земя. Когато дойде, видиш какво се случва. Видиш празните магазини. Видиш, че там стоиш на лекарски кабинет. Видиш ограниченията. Видиш негативното говорене. Знаете ли какво се случва? Страх. Като стрела се опитва да влезе в тебе. Страх се опитва да влезе. В момента, в който страх изпълни сърцето ти. Това е алам, че е време да призовеш Господа. Призови и Той ще те избави. Тази сутрин искам да знам последна молитва да призовем Господа. И да знаем, да бъдем напълно уверени. Това е моята цел, да искам да ми насърчавам. Казвам го чрез Библията. Псалом 21 е Божията защита по време на опресия. Сега призови. Сега направи седище своя обиталище. Сега кажи, ти си мой щит и моя закрила. Аз няма да се разболея, нито от никой от моите домашни. И не само аз, но аз се моля всички мои брати, истина никой не се разболява. Господи, по специален начин пази своите си. Избави ни от бедствие. Халелуя. Здраве, финансова защита, благословение и благодействие. Може да се изправим да се молим. Халелуя. Господи, тази сутрин ние общувахме със Словото Ти. Твоята вечна истина, която беше пред Тебе, сега е вътре в нас. Помогни да вземем тази истина, да я приложим на практика в тялото си, дома си, работата си, бизнеса си, взаимоотношенията си. Аз Ти моля тази сутрин за всички вярващи хора, за всеки човек, който ни гледа, за всички брати и сестри, да пазиш своите си. Благодаря Ти, че си го казал, че Ти си щит и закрила, че Ти си ни пазиш, Ти си наше прибежище, наша крепост, наша защита. Ние сме пред Твоите криле, гибелен мор, принка на овеца, нощен страх, мор, погибнал, който послушава и посредплатне, и мор, който идва в тъмнина. Няма никак да ни докосне. Язва няма да се доближи душата. Благославя Божията хора. Дух, душа и тяло. Семейство и бизнес. Дела, взаимоотношения, търговия, работни места. Договорни взаимоотношения. В името на Христос
дъмтиш над вярващия народ. В името на Христос бъдете благословени! Амин! Нека да хванем Господа. След малко съобщение, усяко ще хванем Господа. И ще го благодарим за това, което Той е правил, прави и ще направи за нас. Амин! Хайде се!
и освобождава. Слава да бъде наш Исус Христос! Искам тази сутрин, той стана обяд. Надявам се, че вкъщи вече и мириш на готвена манджа, да си от дома. За малко и ще умерем. Обаче, да поздравим всички рожденици. Тази седмица сме имали трима рождения. Трима човека имат месец март рожден ден. През тази седмица. Свети Методиева, Цвети, честит рожден ден. Стичето другия път има. На 10 март Цвети Методиева. На 12 март Красимира Кръстева. Здрасти, Краси, честит рожден ден на тебе. И вчера на 13 март рожден ден е имала Миглена Христова. Така че, Мими, честит рожден ден и на тебе. Бъдете благословени, Боже благослови рожденичките. Моля те да бъде с тях, да ги пазиш, да дишнат живота им, на здравето им, на всичко, което са и имат в техния живот. Благодаря ти, че никаква болест няма да ги докосне. Скрити Христос и защитени Христос. Така като те, така и всички ние. Амин. Амин. Направим само съобщение накрая, за изпроводях пак ще една последна песен. И така, но някакво съобщение. Дано не забравя нито едно от нещата, които трябва. Брати и сестри, това положение, което ние в момента се намираме, ще бъде до края на март. Всички църкви в България в момента предават по този начин техните богослужения. Да се знаем само една църква, която казва, че ще имаме богослужение. Тя е много голяма, нали, това е техният избор. Обаче смятаме, че това е добро нещо, което трябва да бъде направено. И ние, по другата неделя, още две недели има до края на март, ще направим богослужение по същия начин. Всеки вкъщи гледа. Може да поканите някой, ваш близък да дойде да гледа с вас, който не би ритуално би дошъл на църква, обаче във вашия дом би дошъл. Добрим едно кафе, гледайте заедно словото, проповедта, хвалението. Вярвам, че това е на добра възможност да бъде за благовестие на хората. Така, другата неделя по същия начин, 10:00, започваме. Обаче какво през седмиците, докато това нещо се случи. Просто целият духовният живот ни се променя за известно време. Но ние няма да спрем. Ние знаем, че това е начин на живот, това не е организация, в смисъл ти ходиш така, защото трябва да го правиш, това е твоя живот. Даже и да няма църкви, ни пак ще вярваме в Господа. Така че, какво? Сега във вторник, нали знаете, че имаме молитва, година вечерта. За тази цел искаме във вторник вечер, вечерната молитва започва от 6:30 до 8:00 долговаря се моля. Вземете двете вечерта в къщи, като се върнете от работа, като сте заедно. Застанете пред Господа от 6:30 до 8:00, молете се. Молете се за това, което Господ прави и това, което ни предстои. Нека всички, аз знам колко хора идват в нашите молитви вечер, но сега има възможност всички заедно да бъдем на различни места, да се молим за положението, за страната ни, да няма повече хора в България, които се разболяват. Казах вчера, че за миналото ден още 10 човека са разболели, 30 са били, сега още 10, това са 30%, нали? И е стрясващо за хората. Така че да се молим Господ да ни пази. За възрастни хора, за работните места, да дойде надежда и вярвам, че това ще стане. Молитва. Среда вечер е нашия урок, днешния урок. Ще има ли? Да. Отново по същия начин. Аз ще получава от тази във вечер, аз също тази вечер, сряда, не тези 25 човека, които са тук, могат да гледат, но всички вие. Сряда вечер, в 6:30, застанете във къщи, пред екраните, пред GSM-ите и отново проследете целият този урок. Аз ще говоря отново, еврейски урок ще имаме, така че моля ви, просто сряда вечер, скриха се. Сряда вечер ще бъде този урок, нали, библейски урок, 6:30 до 8 часа. Така, в петък няма да има тинейджерско събиране. За този период няма да има тинейджерски събиране. Децата са супер иновативни, супер креативни. Може да направите един фейсбук конференция, да се гледате вкъщи, където се, да се бъбрете, да имат общение заедно. Искам обаче да насърчавам с този период, брати и сестри, за да може да имаме духовно общение. Моля ви, вие знаете, че имаме затворена фейсбук група. Когато четете, когато Бог ви показва стихове от Библията, пишете стихове от Библията в групата. Тези, които са на сърцето ви. Пуснете, както аз го правя, вижте аз как правя. Правете го и вие. Да има циркулиране на слово, да общуваме, да се разговаряме с псалми, химни, духовни песни, така пишете.
Когато ти пишеш стих, който е докоснал, който е благословил, ти споделяш от Бога импулс, който може да докосне някой друг. Това не разговаря с само Михаил. Правете го. Някои хора не им харесва, ако пращате лично психове на техния месенджер, правете го в групата. Така, заедно в групата. Всички ще следиме. Сега много повече трябва да следиме това, което се случва в групата. Така че пращайте стихове, общувайте с стихове вътре в нашата група. Аз радвам да видя някой, който Господ ме говори с нещо, да го прочета, да разсъждавам от него, да видя това, което Бог иска да каже пък на мен, с това, което съм прочел, това, което другият написал. Мисля, че това е това е духовно общение. И ние не подимаме непременно да бъдем заедно. То е задължително заедно да бъдем Бога там. Обаче сега е начинът, по който ние сме. В петък тринадец няма дни, но децата знаят какво направят. Те... Моят GSM, знаете, е вързан с тиксто на една стойка, така че не мога да си го отворя. Сега, за другата седмица, най-вероятно, ще правим нещата по-добре. Имаме 7 дни да си оправим техниката и други път, с другата неделя, да кажем, да правим да поставим много по-добър продукт. Така че, ще мисля, че точно така ще стане. Сега, друго нещо, което трябва да ви кажа. Всеки един от хората, които желаят да бъдат, да се помоля за тях, да помажа някой с масло, който има нужда, както казва Библията. Нека да ми се обажда на моя GSM, вие знаете на моя номер. Обажда се, да мога да направя лично посещение до вас, да ви помажам с масло, да ви се молим за вас специално, лично за вас. И освен това, сме специално за възрастни хора, да кажа. Ако някой не може да си да пазарува, или пък не иска да излиза, или пък няма тая сила и възможност, убедете ли се, нищо да няма организация, когато ние да можем да се погрижим за това, да отидем, да ви помогнем, да ви напазаруваме. И така че ако имате някакви нужди, физически, всякакви, просто обаждайте, което можем, бихме направили. 21-ви, ясно, че няма да имаме. Откриваме нашата сграда, няма да го направим, обадили сме на всички приятели. Сега ще окачай на моята фейсбук страница всички от България, които чакат какво ще кажа, които ще се досещат какво ще кажа. Така че ще го отложим за по-натам през тази година. По-натам, през месец. Така че предварително рано ще го знаем, така че хората да могат да дойдат от където и да са. Така че ще го имаме и не сега. Вижте колко, вижте как изведнъж едно такова нещо дойде до голямо тясно обект, се променя целият начин на живота си. Вижте колко сме слаби хората. Изведнъж не можеш да продаваш. Изведнъж не можеш да ходиш на работа. Изведнъж не можеш да купиш. Хора, живеем последно време. Един ден казвам Библията за тези, които останат. Аз забравих да ви да кажа, но аз вярвам и знам, че църквата ще бъде грамота преди голямата си. Няма да минат нито по средата, нито на края. Бог знае как да добавя правилност. Обаче Библията да казва, че когато дойде тази голяма скръп и когато бъдат отпечатани с печата на дявола, 666 хората, като чип, който ще ги бъдат управлявани, нито ще могат да купуват, да могат да продават. Вижте как един малък пола, всички отиват на кино. Колко сте слаби, били така, че човеците са като тревата. Днес ли има, утре няма. Знаеш, цялата ни твърде комфортни са отнема и взима до грамоти от комфорта си. Който държи Господ, не може да се поплати. Така че, ние се опитваме да продължим да комуникираме заедно постоянно. Нека се чуваме по телефоните, обаждат се по телефоните, комуникираме се чрез Facebook групата. И урок в сряда може да го гледате също така и другата неделя в отношението. Това е за сега. Не е случайно. Бог да ви благослови и да бъде с вас. Обичаме ви, липсвате ми, Господ е с вас и много ви обича също. Нека ви кажа сега чао. Малко ще обясним връзката, но по-добре малко ще спеем на последната песен. Сега чао от мен. Господ е с вас, ако имате нужда от нещо, обаждайте ли се, ние сме на среща. Шалом, не се бойте, не се ужасявайте, не се страхувайте, Господ е с вас.